Здравейте, приятели! Ето и един фар, който е рециклиран. Съответно рециклирани лупи и рефлектори. Малко по-късно ще ви покажа и как свети, когато се стъмни. В случая тук имаме сменени нови запалки, 55 ватови и нов ксенон на късите. Съответно той е биксенон, така че и на дългите ще свети в комбинация. И предполагам ще ви бъде интересно да видите крайния резултат, но малко по-късно като се стъмни и ще ви покажа. Здравейте, приятели! Ето и малко по-късно, както ви обещах, фаровете, които ви показвам. Вижте за каква светлина става дума, ще колко отчетливо се вижда. Ето, имаме напълно рециклирани фарове и ето, ксенона ни загря. Много бързо, доста бърз старт има. Ето, виждате отчетливо, права, хубава линия. И мисля, че се вижда доста прекрасно. Вижте сега. Сега ще изключа ксенона. Абсолютна тъмнина. Дневни светлини. Да ви ги показвали и друг път. И ето. Гледнете. Абсолютна тъмнина. И ето го. Доста бърз старт. Виждате. Прекрасно се вижда с новия сменен ксенон. Това може да бъде сменено и с LED и с случая с предпочитанието на клиента. Ако подобни видеа са ви били полезни, може да се абонирате за нашата страница, да я харесате, да споделите видеото, да коментирате, както и да влезете в нашата Facebook страница, където ще откриете и други наши проекти и може да се свържете с нас при необходимост. Това е от нас. Благодаря ви и до скоро!